На 9 януари на Черноморието ще бъде облачно, на места с превалявания от слаб сняг. Ще духа умерен североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е минус 13 градуса, максималната няма да е много по-висока – минус 10. Минус 20 ще е минималната температура на въздуха в Добрич, за Русе минус 15, Шумен минус 16 градуса и Бургас минус 12. Максималната температура на въздуха ще е най-висока в Бургас – минус 8 градуса, за Шумен и Добрич – минус 13, а в Русе – минус 12 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала, температурата на морската вода е 3 градуса. Във вторник максималните температури ще се повишат, но въпреки това ще останат отрицателни. Във вторник във Варна максималната температура ще е минус 2 градуса и се очаква снеговалеж. В сряда ще продължи да превалява слабо, максималната температура ще е минус 3 градуса. В четвъртък ще има променлива облачност, а максималната температура отново ще бъде минус 2 градуса.